Здравейте и добре дошли в канала ми! Днешното видео е на тема подготовка за пътувания. От анкетата, която направих, разбрах, че много обичате да гледате такива видеа и наистина се зарадвах, защото ми липсваше и исках да направя такова видео, защото не знам дали знаете, но направиха промени в нискотарифните компании, в правилата за багажа им и вече безплатният багаж е малко куфърче до 10 кг, което според мен е напълно достатъчно за едно пътуване от 5 дни, да речем, но за някой, който пътува за първи път, може това да се окажем наистина истинско предизвикателство. Затова в днешното видео ви показвам как аз събирам своя багаж за 5 дни в едно такова малко ръчно куфърче. Приятно гледане! От тази страна започвам да подреждам дрехите, като най-отдолу слагам една пола. Винаги гледам да си имам и една поличка или рокличка. Не знам какво ще бъде времето, не знам в какво настроение ще бъда. Обичам да нося рокли и поли, така че ако времето го позволява, със сигурност ще нося поне един ден пола. След това слагам ето тук два чифта дънки, едни сини и едни черни. Третия чифт, който ще взема с мен, е този, като него ще облека на полета, за да не го нося тук. Обичам да си нося и една такава бяла риска, тя е малко омачкана, но това в случая не е проблем, защото я нося отдолу под пуловерите и освен, че ми топли, тоалетите изглеждат по-сладко с нея. Обикновено взимам повече блузи, отколкото дънки, защото така могат да се правят много повече тоалети. Взимам някакви пуловери, които се съчетават лесно с всичко. Ето това е любимото ми поло, сигурно сте го виждали и в други видеа, то ми е любимо за такъв тип пътувания, защото може да се слага отдолу под други блузи или пък под него да слагам нещо друго. Топли страшно много и изглежда сладко. Взимам си една по-специална блуза в случай, че има някой по-интересен ден, в който ще посетим нещо по-вълнуващо. Повечето от нещата, които взимам, са неутрални и могат да се съчетават помежду си, така не нося много дрехи, а имам доста тоалети, даже за повече от 5 дни. Това ще бъде блузата, с която ще бъда облечена на полета. Обикновено гледам да обличам на полета по-тежките неща, за да не се налага да ги нося тук в куфара. Остана да добавя само аксесуари, добавям две барети, както и един колан, който се съчетава с всичко. Тук слагам и един празен плик, който ще използвам за мръсните неща, така освен, че ще се улесня, когато се приберем, просто изсипвам всичко, включително и плика, и го слагам за пране. И също така няма да се смесват мръсните с чистите дрехи. В една ето такава турбичка, която е разделена отвътре, не знам дали се продават някъде в България, моята е от Дания, може да се използва и за пералне, но на мен лично ми е много удобно, защото тук мога да слагам бельо, спално бельо, чорапи и да ги разпределям. Всичко да бъде отделно, така ще ги намирам много по-лесно. Слагам и тях тук и добавям бански, независимо от това какъв е хотела, дали се намира някъде на море или пък в самия хотел има басейн. Независимо от това, винаги нося със себе си бански, никога не се знае. Също така взимам и един плик, в който мога да сложа банския в случай, че е мокър. След като вече съм приключила с тази страна, започвам с другата и в нея ще бъдат по-дребни неща, които се разпиляват. Слагам първо обувките, като ги слагам по-отделно, защото така заемат много по-малко място и могат да се разместват. Взимам само едни обувки тук, другите, които ще взема, ще бъдат обути на мен. Слагам също така и едни чехли, които могат да се използват и в хотела, и в спа центъра, навсякъде. Продължавам с този несесер, той стои постоянно готов, защото никога не се знае кога ще тръгнем на пътуване. Така съм подготвена, хем се оправям бързо, хем съм сигурна, че не съм забравила нищо. В него има винаги четка за зъби, която сменям често. Лосьон за тяло, балсам за устни, гел за почистване на грим, фазното за почистване на грим от очите на Sephora, един текстуризиращ спрей от Moroccan Oil, шампуан и балсам, маслото на Nuxe, което може да се ползва и за коса, и за тяло, крем за ръце, ето тези напоени кърпички с лакочистител, две дозички с душ гел, маслото за коса от Moroccan Oil, което знаете, че ми е любимо, един тампон. И за да не взимам цял парфюм, взимам две или повече мостри на любими парфюми. Знаете, че в ръчния багаж са позволени течности до 100 мл, така че за това съм си подготвила само такива малки travel size неща. Ако се чудите откъде можете да си набавите такива, коледните календари са много добър вариант. Моите повечето неща са точно от там.
не го слагам ето тук. До него ще сложа дамска чанта, като това е втората дамска чанта, която взимам. Едната ще бъде с мен на полета, а тази, за да не стои празна, слагам останалите дреболи, като например самопресначка, която е много удобна за път, четката ми за зъби за път и някакви лекарства, които са най-обикновени, като например парацетамол, нещо за простуда, нещо за глава, едни капки за нос. От тази страна слагам и зарядното си, за да може да е намеко при дрехите. Ай да не го загубя, когато отварям тази страна, за да изваля течностите си. Тук слагам и един чадър, това вече зависи от времето, винаги проверявайте прогнозата. Винаги си нося едно яке, което в случая ще бъде на мен. Това са и гримовете, които взимам. Знам, че изглеждат много, но всъщност не са чак толкова много, а и съм си взела абсолютно всичко необходимо и нищо излишно. Когато подготвям гримовете си, започвам подред на нещата, които използвам. База, фондютен, коректор, вежди, след това слагам база за сенки, запечатвам я с тези сенки. Ето тук съм взела пудри, два вида, като едната използвам за цялото лице, а другата използвам само под очите, един фиксиращ спрей, както и контуриращата палитра, която освен за контуриране ще използвам и вместо сенки, за да не нося отделна палитра с сенки. От тази страна са четките, които малко се разпиляха. Тях по същия начин приготвям. Фондютен, коректор, пудра, руж, бронзър. Това е за вежди. Взела съм си и за сенки, като повечето от четките са двустранни и така не се налага да нося голям брой четки. В този джоб с спиралите взела съм си на Maybelline, на Yves Saint Laurent. Също така тук съм сложила ружа от Benefit, както и Hoola бронзера и един руж от The Balm за разнообразие. Тук са и червилата, които съм взела, а повечето са телесни в най-различни нюанси, както и едно червено червило. Черен молив и задължителната пинсета, която не тръгвам на път без нея. Също така, едно от нещата, които за мен е задължително, но в момента няма да го видите тук, е разклонител. Това е защото той винаги стои в куфара на Мартин и не го вадим, за да не го забравим някъде. Слагам го ето тук. Не искам да пропускам важни постове и видеа, затова си взимам един планер, в който записвам само най-важните неща и го слагам ето тук. Аксесуарите, които взимам, са два часовника, защото вече толкова свикнах с часовник, че когато изляза от вкъщи без такъв ми е странно. Разделя ги едно такова найлонче с балончета в него, двата часовника, както и едно герданче, което няма да се оплете тук. Слагам ги ето така и съм готова с тази страна. Не знам дали знаете правилата за ръчен багаж в нискотарифните авиокомпании, но там не е позволено да имаме никаква друга чанта, освен ръчния куфър. Дори и дамска чанта не можем. Аз винаги я слагам под якето или палтото си и така не се забелязва, но задължително си оставям място в куфъра, така че ако ми кажат нещо, да мога да я прибера и да съм си по правилата. Нося я с мен, защото тук слагам най-важните си необходимости, като пари, документи, носни кърпички, балсам за устни, ластик за коса, крем за ръце, антибактериален гел, имам огледалце и пила за ногти. Готова съм за сега с багажа. За сега планувам да пътувам само с едно яке. В случай, че искам да взема още едно, или ще го сложа тук, или в крайен случай ще пътувам облечена с две якета. Също така е хубаво да си оставим и малко място, ако дестинацията е такава, че има възможност да направите шопинг, да купите подаръци. Не забравяйте да си оставите място и за тези неща. Наистина се надявам това видео да ви е било полезно и да ви е било приятно да го гледате. Намислила съм още няколко идеи за такива видеа. Travel hacks, неща за по-организационната част при пътуванията. Имам такова видео, в което говоря за такива неща, но ми се иска едно, което да е стриктно само организационна част. Напишете долу дали искате да направя такова видео и ще го имам в предвид. Ако това видео ви е харесало, можете да го харесате. Ето тук можете да се абонирате за канала ми, а ето тук да гледате моето предишно видео. Това е от мен за сега. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!